А сега виждам, че колегата Диан Станчев всеки момент ще е готов да започне първото си интервю и своята същинска работа тук на стадион на Христо Ботев, а именно да връчи бутилката шампанско на героя, на играч номер едно в днешната среща, кой той ще разберете от колегата Станчев. Станислав Костов, уважаеми зрители, е играч номер едно на днешния двубой. Феновете не случайно скандират неговото име сега. Награждавам го с огромно удоволствие. Станислав, заповядай тази награда. Справедлив ли е този резултат според теб? Да започнем от там. Благодаря първо за наградата. Дали резултатът е справедлив, не знам, но подарихме по една точка. Може би първото по време така го изиграхме добре, второто по време започнахме добре, изпуснахме и след това Берова ни вкара, но що ме завърши така матча, значи закономерно завърши работа. Какво не ви достигна, за да спечелите днес? Ами, това не ни достигна. Един гол и може би там в началото на второто по време имахме една-две ситуации, които не ги вкарахме и това ни костваше победата днес. Как се почувства ти да отбележиш гол на своя бивш отбор? Имаш ли известно чувство на реваншизъм? Не, аз нямам чувство на реваншизъм. Играх, мисля, че играх добре, кара гол, щастлив съм всеки мой гол, така че няма значение дали е срещу Берое, ЦСКА, Ботев или който де, гол си е гол, така че аз съм щастлив. Това ли е едно от най-красивите попадения, които си вкарвал? Не само през сезона и въобще. Ами да, може би това е най-красивия гол. Не знам, сега влезе, ще го видя дали наистина най-красивия. От тук насетне, какво предстои за теб? Търсиш ли развитие в по-голям отбор или си верен на Пирин за сега? Ами, не търся развитие, разбира се, но изчаквам. Още ще видим. Имаше един месец до края на договора ми и след това ще решавам. Добре, много ти благодаря, желая ти успех, всичко най-хубаво. Уважаеми зрители, това беше мнението на играча на матча Станислав Костов. Отиваме обратно към студиото, където ни очаква Виктор Врачев. След това се връщаме обратно в Благоевград за още отзиви.